Хубаво време, отличен терен, 2000 зрители публика на стадион Българска армия и съставите на двата отбора. За ЦСК с номер 12 на вратата Томас Черни и пред него 5 Костадин Стоянов, 7 Спас Делев, 8 Лукас Саша, 9 Марсиньо с номер 11 капитана на отбора Иван Бандаловски, 17 Анисе с номер 21 Венцислав Василев, 23 Мишел Платини, 25 Ангел Грънчов и с номер 99 Джонго Присо. Главен съдия на този двубой, видяхте го в близък план на вашите екрани, Радан Мирянов, ще му помагат Александър Атанасов и Димитър Димитров. Състава на Славия с номер 1 на вратата капитана Георги Петков, пред него с номер 6 Даниел Златков, 7 Дайсуки Мацуи, номер 8 Чавдар Янков, 14 Янко Сандански, 18 Филип Филипов, 19 Мирослав Антонов, с номер 20 Радослав Димитров, 22 номер Виктор Генев, 77 Здравко Лазаров и с номер 88 Петър Димитров. Ето го и първият съдийски сигнал на Радан Мирянов, който слага началото на 124-я мач в първенството, както вече ви казах, между отборите на ЦСК и Славия. След като пропусна първия си матчбол за титлата, завършвайки наравно с Лудогорец, ЦСК няма право на грешка, ако иска, разбира се, да изпълни афишираните от Милен Радоканов цели титла. Лудогорец е пред победа в Перник, така че разликата от 6 точки пред ЦСК се увеличава на 9. Естествено, тя може да бъде съкратена след този двубой, ако ЦСК успее да спечели или да завърши наравно. ЦСК се намира на 4-то място във временното класиране. Вчера Ботев изпревари червените. Ботев победи Локомотив София в София с 2-1 и сега в момента се намира на 3-то място на 2 точки пред ЦСК. Лукас Саша опитва да изведе по крилото Спас Делев, но няма изненади там, защото Даниел Златков връща към вратаря Петков. Славия от своя страна влезе в ролята на тим, готов на всичко в турнира за Купата на България, но не е и на всичко в първенството. 8-о място и сигурна среда за белите. Какво ще ни предложат тези два отбора? Предстои да разберем в следващите минути. Първо нарушение в центъра на терена. Много промени най-вече в състава на Славия. Да започнем, разбира се, от тези в състава на ЦСК. 3 промени прави Милен Радоканов в сравнение с мача с Сетър, който червените спечелиха с 4-0. 2 от промените са принудителни. Няма да видим днес въобще на игрището контузените Апостол Попов, който получи едно разкъсване на прасеца в матча с Велико Търновци, е контузен за двубоя. Същата участа и на Михаил Венков, който също извън групата. На техните места отляво Костадин Стоянов се връща в титулярния състав на ЦСК. На нетипичната позиция на ляв бек ще действа Костадин Стоянов. А в центъра на защитата влиза Венцислав Василев. Той ще партнира на Ангел Грънчов. Третата промяна е свързана с решението на Милен Радоканов да остави отново резерва Мартин Камбуров и да започне с върха на атаката Мишел Платини. Анисе сега влиза в половината на Славия, комбинира надясно с Бандаловски. Бандаловски имаше опция да подава към Присов, сега реши да влиза и да центрира. Топката е изчистена от Златков. След това попада в краката на Присов. Присов отново вади към Бандаловски, той прави нещо много неразчетено в опита си да я центрира. Сложи край на тази атака на ЦСКА. Костадин Стоянов пресича паса към Петър Димитров. Много промени в състава на Славия. Само една е, така да се каже, принудителна. Димо Атанасов е наказан за днешния двубой и ще бъде заменен от ето този футболист Филип Филипов, който ще действа като ляв бек в състава на Велислав Вуцов. А иначе останалите 6 промени са свързани с това, че Велислав Вуцов е решил да даде почивка на футболисти като Тодор Янкчев, Живко Желев, Ливраменто Попър, Галилин Иванов, Радослав Василев и на техните места ще видим Чавдар Янков за първи път титуляр в състава на Славия, след като получи контузия през есента срещу Локомотив София. В средата на терена там е Янко Сандански и японеца Мацуи също започва мача титуляр. Петър Димитров, който влизаше обикновено като резерва. Атаката ще води Мирослав Антонов. Много допълнение за състава на Славия, за който имаше много разправи с отбора на Лудогорец. Бих казал, много шум за нищо. Лукас Саша опитва да изведе Делев, той е в положение на засада. Спас Делев, който водеше атаката на червените, също
Всъщност Мартин Камбуров е водеше. Делев беше титуляр, също Етър вкара първия си гол след така почти една година в официален матч. И отново Милен Радоканов му гласува доверие. Велислав Вуцов, втори престой начало на Славия след онзи през 2009-2010, когато загуби два пъти от ЦСК. Японеца Масуица извърши нарушение. Също Лукас Саша. Посегна отзад Мацуи. Той не е титуляр в състава на Славия. Имаше и контузия в началото на сезона, след като дойде днес за седми път в това група с бялата фанелка. Костадин Стоянов справи се с Петър Димитров. Продължава да задържа. Изважда топката към Марсиньо. Марсиньо също бе контузен и пропусна два мача на ЦСКА, да се завърне днес титуляр. Бандаловски разиграват до тъч линията с Присо. Филипов преследва камеронеца. Той подава към Лукас Саша. Свободен в ляво е Костадин Стоянов. Комбинира с Марсиньо. Извежда Марсиньо. Добре е Спас Делев, но малко дълъг дойде паса. Отичва Даниел Златков, изважда топката в странично хвърляне в полза на ЦСКА. Саша. Анисе. Отново ЦСКА атакува отдясно. Присо може би бе по-добре да остави топката за Бандаловски. Свърши тази атака на червените, но греши и Чавдар Янков. Марсиньо. Пресиран от Мацуи. Комбинира с Спас Делев. Лошо овладяване на Спас Делев до тъч линията. Радослав Димитров към Мирослав Антонов. Така ще действа Славия. С топки към централния си нападател Мирослав Антонов. Разбира се, с много бързите си крила в лицето на Здравко Лазаров отляво и Петър Димитров отдясно. Празно пространство пред Марсиньо. Натиснат отзад от Чавдар Янков. Няма нарушение на Янков, но армейците се ориентираха добре и стреля Платини. Първи точен удар в матча в 7-та минута. Удар отдалеч на Мишел Платини. Точен, но нямаше как да бъде изненадан опитният Георги Петков. Слав Димитров не е в зоната, с Сандански там блокира това центриране на Спас Делев. Ето го Радослав Димитров. Новия национал от Славия в националния отбор на България с две много добри участия, също отбора на Малта и също Дания. Сега Радослав Димитров хвърли към Мирослав Антонов, отново Димитров. Антонов. Опит да бъде изведен Здравко Лазаров. Славия ще играе с един типичен опорен хал в лицето на Янко Сандански. Двама малко по-изнесено напред Чавдар Янков и Тайсуке Мацуи, съответно отдясно отляво. Напред ще действа Мирослав Антонов, а по крилата Здравко Лазаров и Петър Димитров, така че схемата ни е нещо като 4-1-4-1 с насищане на средата на терена. Тази схема, разбира се, когато отборът атакува, ще прелива в 4-3-3. Славия е отбора, който повече се брани в първоначалните минути на следна българска армия. Това е нещо нормално. Грънчов. Бандаловски извежда Анисе, който не е в засада. Влиза в наказателно поле Анисе и просто не можа да нанесе решителни удара в последния момент. Първо сериозно положение в матча в 9-та минута. Анисе бе изведен в чиста позиция, не можа да стреля добре. Да видим тук дали имаше засада. Категорично не. Човека в центъра покрие засадата. Това беше Златков. Анисе бе длъжен да стреля по-добре, тъй като нямаше кой да му попречи да нанесе по-добър удар, който да се превърне в гол. В първи пропуск в матча за ето този футболист Анисе. Да, в никакъв случай това не беше добър удар. Анисе е лидер в класацията по асистенции в отбора на ЦСКА, но и нерядко бележи голове. Сега не стреля добре. Сега Анисе владее отново.
Задържа топката, влече трима футболисти на белите. Отново Марсиньо изведен зад защитата. Марсиньо стреля и топката отново минава в страни от вратата. Велислав Вуцов е бесен. Иска засада от Димитър Димитров. А Марсиньо се прекръства с надеждата следващия път да бъде по-точен и ако може Господ да му помогне. Много тънко положение. Може би белите имаха основания да искат засада, пък човека, който беше почти покрил Марсиньо, беше Златков. Да приемем, че двамата са били на една линия и при такова положение се дава предимство на нападателния футбол, ако разбира се са били. Мисля, че са на една линия двамата. Човека вляво от Марсиньо. Много бързо се разви тази атака. Остана впечатление, че Марсиньо засада, но беше на една линия с Даниел Златков. Велислав Василев, добра борба за първа топка. Лукас Саша. Греши сега Костадин Стоянов. Чавдар Янков му отне топката. Комбинира с Мирослав Антонов. Там обаче веща намеса на Венцислав Василев. Поправи грешката на своя съотборник. Забави се Мирослав Антонов. Венцислав Василев дойде през зимата от Миньор Перник. Днес играе своя матч номер 50 в А група. Обикновено играе в позицията на десен защитник, но днес е в центъра на отбраната. На пейката е Крачунов, който беше титуляр през есента, но Милен Радоканов въобще не му гласува доверие. Нарушение на Костадин Стоянов. Нарушението е срещу Радослав Димитров. Още веднъж доста твърдата намеса на Костадин Стоянов. Въобще не игра за топката. В този момент няма жълти картони в матча. Белите ще имат възможност сега от това статично положение да изненадат своя съперник. Здравко Лазарев за топката. В ляво до вратата на Томас Черни. Централните бранители на Славия след наказателното поле към тях е насочена топката. Виктор Генев остава под нея и тя попада в обятите на Томас Черни, който поставя начало на бърза атака на ЦСК. Присо овладява топката и е фаулиран от Здравко Лазаров. Жълт картон ще има, разбира се, защото нарушението на Лазаров беше отзад. Спря опасна атака на Присо. Първи жълт картон в матча на Здравко Лазаров. Ето, с левия крак просто спъна Присо. Марсиньо задържа бразилеца, търси свободен свой съотборник, го намира в лицето на Костадин Стоянов, той връща с пета. Хубав финт на Марсиньо. Освободи се от Чавдар Янков и центрира топката в наказателното поле там. На принципа честотата е здрава. Филип Филипов е вади в ъглов удар, за да не достигне тя до Джонго Присо. Ъглов удар в полза на ЦСКА. ЦСКА е много силен с използването на статичните положения. Лидер е в А група с 12 отбелязани гола след статични положения. Ъглов удар, който затруднява много Георги Петков, но успява опитния страж да се справи да избие. Много силна топка, фалцова, точно под гредата. Иван Бандаловски вкара 2 гола след ъглови удари срещу Локомотив Пловдив и след това срещу Миньор Перник. Отново ъглов удар във вратарското поле. Успява бялата защита да изчисти топката. Костадин Стоянов стига до нея. Комбинира с Анисе. Мери начин да центрира. Не е лошо Анисе. Грънчов спира топката, обръща се, не може да нанесе удар.
И сега белите опитаха нещо като контратака, но не се получи паса към Петър Димитров. Слав Василев. Пас надясно за Джонго Присо. Много силна топка, за да бъде догонена дори от бърз футболист като Присо. Джонго Присо все още търси първия си гол през настоящия сезон. Почти няма изпуснат матч от началото на първенството, но головете са на 0. Платини загуби лесно в центъра. Марсини отново отне. Чавдар Янков се ориентира най-добре в тази ситуация. Петър Димитров отново. Чавдар Янков пазара Радослав Димитров. Чавдар Янков го подкамваше да се включи малко по-бързо, за да овладее тази топка. Не се разбраха. Присо, Бандаловски. Много опит да бъде намерен Присо. Публиката скандира Тодор Янчев. Това не е случайно. Тошко Янчев, в момента футболист на Славия. Днес извън групата за матча бе му дадена почивка. На Славия предстои много важен матч в четвъртък срещу Берое в Стара Загора за Купата на България. Матч реванш от полуфиналите. Що касае Тодор Янчев, публиката не го е забравила, обича го. След 13 години на българска армия той смени отбора, отиде в Славия по обективни причини. Без много да иска това да се случи, в крайна сметка той го направи. Ето го Тодор Янчев точно в центъра на кадъра, в официалната ложа, по-скоро малко под нея. Последно Тодор Янчев се беше изправил срещу ЦСКА през 2000-та година, когато защитаваше цветовете на Нефтохимик. Тогава Нефтохимик спечели първия пролетен кръг на първенството с 4-1, а през следващия сезон Тодор Янчев дойде в ЦСКА. Спас Делев сега. Марсиньо извежда Платини и в положение на засада е този път бразилеца. Това беше интересна ситуация. В крайна сметка бе отсъдена засада. Белите спечелиха свободен удар в половината на съперника, след като нарушение извърши Лука Саши срещу Миро Антонов. Здравко Лазаров отново за топката. Центриране, засада е Мацуи. Доста работа за страничните съдии. В този момент ми се струва, че са в час. Присо. Добър пас надясно за Бандаловски. Той влиза на скорост. И след това прати топката в наказателното поле, но тя бе изчистена от Виктор Генев. Бандаловски, капитан на ЦСКА, преди мач по време на загрявката не се почувства много добре, но явно му е разминало и е в състояние да играе. Виждаме, че е един от най-активните от началото на матча. Чавдар Янков. Делев. Веднага с едно докосване извежда Анисе в дясно. Срещу него е Филипов. Анисе вади топката към дуспата за Делев. Делев стреля! Избиване на Георги Петков с крак.
Веща намеса на 37 годишния вратар на Славия. За втори пореден път спасява своя отбор. Хубава атака на ЦСК. Отнемане на топката, по-скоро грешен пас на Чавдар Янков. След това Спас Делев, без да спира топката, изведен и се той му върна жеста. Опитен вратар е Георги Петков, макар и падна на земята. Имаше късмети, разбира се, че топката беше точно там, където беше застанал той. Присо. 20 минути игра на стадион Българска армия, 0-0. ЦСКА по-активен с 3 пропуска пред вратата на Петков, или по-скоро с 2 спасявания на Георги Петков. Няма как да не отдадем заслуженото при ударите на Делев и Анисе по-рано. Един пропуск направи Марсиньо. Тече в полза на белите. Пандаловски от нея бе фаулиран отзад от Мирослав Антонов. Радан Мирянов този път няма да покаже жълт картон. Имаш основание да го направим на спортсменска проява от страна на Мирослав Антонов. Топката въобще нямаше, вижте, десния му крак. Отзад посегна, нямаше шанс за топката. Нова атака на ЦСКА от дясно. Този път добра работа на левия бек на Славия Филип Филипов. Ъглов удар в полза на червените. Много работоспособен футболист Филип Филипов. Юноша на Литекс. Поливалентен играч, може да играе отляво, може да играе като опорен защитник, може и отдясно. Последните мачове на Славия Димо Танасов беше титулярния ляв бек, Филипов беше резерва. А сега грешка, от която не можа да се възползва Антонов. Грешката беше на Лукас Саша. Нещо, което много рядко виждаме в неговата игра. Бе и последен Лукас Саша. Нямаше право на подобен хазартен ход. Мирослав Антонов продължава да лежи на тревата. Играта е спряна. Радан Мирянов. Венцислав Василев игра с топката, но след това набрала една сериозна инерция. Помети кръка на Мирослав Антонов, затова сега той е на тревата и му се оказва лекарска помощ. Мирослав Антонов през есента игра в отбора на Монтана, където вкара 3 гола в 14 мача, но не може да се наложи като титуляр в състава на Славия. Записа 4 мача за белите. Все още обаче няма отбелязан гол. Радан Мирянов подновява играта. Белите естествено джентълменски ще върнат притежанието на топката на своя съперник. Венцислав Василев. Грънчов. За първи път играят със сигурност Грънчов и Венцислав Василев като партньори в центъра на отбраната. Първите мачове при Ешич защитите играеха Апостол Попов и Крачунов. После, когато дойде Радоканов, заложи на Костадин Стоянов. Той го подведе. Със слабите си игри Крачунов седна на пейката. Грънчов все по-често титуляр. Костадин Стоянов. Платини. Тече в полза на белите. Последен с топката играл бразилеца. Агресивна игра на Марсиньо. Цената на нарушение стигна до топката.
Марсиньо вкара първия си гол с екипа на ЦСК в двубоя срещу Ботев Враца, завършил 4-3 във Враца. След това получи контузия, въобще не бе в групата за мачовете с Лудогорец и Етър, сега отново е на терена. Мирослав Антонов, отново лош контрол върху топката, лесно му отнеха червените. Марсиньо пробва пас по тъч линията, Платини се забави, за да излезе да играе с топката. Там отново Марсиньо действа добре. Сандански, Чавдар Янков, Мацуи в центъра. Празно пространство пред японеца, влиза много силно, се подведе до топката, изпревари го Анисе, след това Тайсуки Мацуи извършва нарушение. Тайсуки Мацуи само с един матч през пролета. Титуляр срещу Пирин Гоци Делчев. 60 минути прекара на игрището и бе заменен. Липса му игрова практика определено. Същото разбира се и с Чавдар Янков. Чавдар Янков има своята основателна причина. Много време извън строя заради тежка контузия. Бандаловски влиза навътре, копва топката за Делев, който е в положение на засада. Трети кръг, който започна вчера с 4 срещи, още 4 днес. Лудогорец успя да победи Миньора в Перник с 2-1. И да си върне лидерската позиция в класирането. За 24 часа там беше Левски, след като Левски вчера успя да спечели много важен мач в Ловеч срещу Литекс с 2-1. Анисе, Марсиньо, Господин Стоянов, отново Марсиньо. Петър Димитров вади топката в странично хвърляне. Славия поизравни играта в последните минути, не допуска напрежение пред вратаря Петков. Този удар на Делев в 19-та минута. Мацуи за Чавдар Янков. Много японеца търси Мирослав Антонов. Трудно ще му на Мирослав Антонов, сам в предни позиции. Много ще се разчита на външните полузащитници в състава на Славия. Петър Димитров и на Здравко Лазаров. Добър пас на Грънчов към Бандаловски. Добър шпагат обаче на Здравко Лазаров, който се върна да помага на Филип Филипов. Съдията първо посочи тъч в полза на Славия, след това обърна флагчето, тъч в полза на ЦСК. Остър шпагат на Иван Бандаловски в краката на съдията. Крайна сметка свободен удар е решението на главния рефер Адам Мирянов. За интервенцията на Филип Филипов в краката на Бандаловски. Марсиньо е за топката. Преди 10 минути изпълни един много коварен ъглов удар. Сега от тази позиция ще му още по-лесно. Мацуи изчиства топката. А Присо показва, че не може да овладее лесно. И след това извършва нарушение. Също Петър Димитров. След като Присо я загуби. Действаше непозволено той. И получава жълт картон. Жълт картон за номер 99 от отбора на ЦСКА, Джонго Присо. Със сигурност на този картон не беше за нарушението на Присо, но при последвалата му реакция вече чашата се преля. Марсиньо, контратака за ЦСКА, извежда Анисе.
Той с лошо центриране. Радослав Димитров стига до топката и поставя начало на атака на Славия, която отново не се развива много добре. Все пак топката по някакъв начин продължи до Радослав Димитров, който извежда Мирослав Антонов. Костадин Стоянов го нямаше в своята зона, задържа Мирослав Антонов и губи топката от двамата централни бранители на ЦСКА. Марсиньо. Нарушение срещу Марсиньо. Хубавото време е една от причините днес все пак да има 2-3 хиляди зрители на стадион Българска армия. Може би пък публиката така се опитва да вдъхне кураж на своите любимци, тъй като следващия кръг за ЦСКА предстои най-важният мач на сезона, този с Левски. Нарушение в полза на ЦСКА. Извърши го Янко Сандански. Точно пред погледа на Радан Мирянов. Първи до топката стигна футболиста на червените. На шпагата на Сандански закъсня. ЦСКА Славия 30 минути игра на стадион Българска армия 0-0. С 3 положения пред вратата на белите. А там добре върши своята работа Георги Петков. Марсиньо и Платини са за топката. Разстоянието до вратата на Славия е около 30 на метра. Силен удар има Мишел Платини. А този на Марсиньо също не е слаб. Може би пък нещо заучено ще измислят двамата. Директен обстрел на Платини. Аут. Мишел Платини срещу Етър бе заменен. Тогава не се поздрави с Радоканов. Платини бе изнервен от доста пропуски, които направи срещу Велико Търновци. Не успя да се разпише. Пропусна много важния матч за ЦСКА срещу Лудогорец, тъй като си спроси, така бих казал, наивни 2 бързи жълти картона във Враца. Венцислав Василев за Костадин Стоянов. Марсини отново с добри действия на бразилеца. Пак Марсини остава за Луко Саша. Вдясно Бандаловски свободен, но Саша се отказа да му подаде. Грънчов сега притъпи остротата на тази атака с паса назад към вратаря Черни. Сега Грънчов комбинира с Бандаловски. И в този матч схемата на Радоканов е с един опорен хал в лицето на Саша. С двама разиграващи пред него. Енисе и Марсиньо. Ето го Марсиньо сега с топката. Хубав пас. Искаше да намери празното пространство между Даниел Златков и Радослав Димитров. Там, където трябваше да бъде Костадин Стоянов, но Радослав Димитров, който сега изнася топката за Славия, пресече това подаване на бразилеца. Радослав Димитров продължава да владее, никой не го посреща. Чиста игра на Саша срещу него. Топката обаче напуска от пределите на игрището. Тъж в полза на белите. Този път от пейката на ЦСКА не бяха съгласни с това решение на съдията. Излишно според мен да се влиза в такива дребналости. Вижда се, че топката напусна с целия си обем линията и съдията бе прав. Присо. Добра игра на Присо.
Силно се поведе топката. Топката отново е напуснала пределите на игралното поле. Тъчът този път е в полза на ЦСК. Крисо и Делев размениха своите места. Това не е нещо, което не сме го виждали. Крисо. Господин Стоянов. Марсиньо е близо до топката. Отново Крисо получава от Стоянов. Средата за Лукас Саша. В пас на Саша надясно за Бандаловски. Делев е влезал в центъра. Бандаловски няма с кого да комбинира. Трябва да центрира. Забави се. Двама футболисти на Славия срещу него. Бандаловски обаче се спрява като един типичен нападател действа Бандаловски. Много добре с един финт, който и мен ме изненада. Успя да елиминира там Филип Филипов. И притичали се да му помогне Здравко Лазаров. Ето го финта на Бандаловски, без спряно от Филипов, разбира се, непозволено. Още един свободен удар вляво от вратата на Петков. Марсиньо този път е за топката. Според мен ще стреля директно към вратата. Точно така. Ето го удар на Марсиньо. Като че ли и гредата помогна този път на Славия. Внимаваше и Георги Петков. Ъглов удар в полза на червените. Както вече ви казах, ЦСКА е много силен на статични положения. Центрирания след ъглови удари, след свободни удари. Отново центриране на Марсиньо този път. Отбраната на Славия се справя. А сега Костадин Стоянов няма смисъл да рискува. От натиска на Петър Димитров подаде на Присо. Присо не се бави и отново търси надясно двама футболисти Анисе и Марсиньо. Не стигна топката до тях. Белите не успяха да овладеят. Саша надясно за Бандаловски. Анисе е добър матч на двамата разиграващи футболисти пред Лукас Саша, Анисе и Марсиньо. Разбира се, добър матч от този момент. Вече 36 минути. Марсиньо. Двамата са много нестандартни, много технични. Сменят своите места. Марсиньо минава и отляво и отдясно, повече се задържа вляво. Сега празно пространство от Коци Стоянов. Комбинира топката Платини. Наказателното поле. Добър контрол на бразилеца. Опита да се центрира. Генев успя да блокира неговото центриране. След това Виктор Генев застана на пътя на бразилеца и той го натисна, извършвайки нарушение. Съм сигурен, че най-силната позиция на Мишел Платини на върха на атаката. В крайна сметка той днес води червената офанзива срещу Славия. Няколко варианта през тази пролет пробва Радоканов. Поставя на върха на атаката и Платини, Камбуров и Спас Делев. Разбира се, Радоканов е човек, който добре проучва своите противници. За всеки един противник използва различна тактика с оглед на това, коя тактика би била най-добра срещу съответния отбор. Пресича този път паса към Здравко Лазаров, Коци Стоянов. Тъче в полза на белите. Лазаров и Петър Димитров също смениха своите места. И в това няма нищо ненормално. Велислав Вуцов. 13 мача е играл срещу ЦСКА с 6 различни отбора. Като почнем от Спартак Варна, Спартак Плевен, най-много с Черно море, с Марек, с Левски и с Славия. Има 2 победи, 3 равенства и 7 загуби Велислав Вуцов. Петър Димитров. Грънчов му стига първи до топката. Сега Мацуи. За Янко Сандански, който греши. Не е доволен Велислав Вуцов от тези наивни грешки, които правят неговите вътрешни полузащитници и Сандански. Сега Сандански се извини на своя наставник. Разбира се, много браки в действията на Чавдар Янков, който не се намира в най-доброто си кондиционно състояние. Много нерви хави Велислав Вуцов по време на мачовете на отборите, които води. И понеже заговорих за това колко мача изиграл ръководил Велислав Вуцов отбори срещу ЦСКА, със сигурност той няма да забрави 2 от мачовете. Единият на 12 април 2003, когато с Черно море победи ЦСКА на рождения ден на Стойчо Младенов, тогавашния наставник на червените. Победа за Черно море с 2-1. Разбира се, тази загуба на ЦСКА не им попречи да станат шампиони.
Естествено и дебюта начело на Левски на Велислав Вучев през 2008 тук на този стадион. Пак срещу Стойчо Младенов от ЦСКА, завършил 1-1. Не е тайна, че любим отбор на Велислав Вучев е Левски. Той никога не го е криел. Разказвам ви тези подробности от пейзажа на матча ЦСКА Славия и главните действащи лица, свързани с този двубой, докато на терена не се случва нищо кой знае колко интересно. Радослав Димитров не бърза с изпълнението на този свободен удар. Чавдар Янков. Червените пресират. Присов преследва Радослав Димитров и го затваря. Бави се с подаването на Радослав Димитров. В крайна сметка бе принуден да върне на своя вратар Георги Петков. Виктор Генев. Филип Филипов. Успяха да изнесат топката белите. Янко Сандански с далечен пас надясно за Здравко Лазаров. Пресечена паса от Костадин Стоянов. В този момент защитата на ЦСКА без грешка. Добре се подсигуряват Венци Василев и Костадин Стоянов. Същото, разбира се, важи и за Бандаловски, когато тръгна напред с Ангел Грънчов. И макар и нетипичните позиции за Венци Василев и за Костадин Стоянов, защитата до този момент е на ниво. Празно пространство пред Анисе. Пас надясно за Бандаловски. Бандаловски влиза срещу Филипов. Центрира топката, която не е изчистена добре от Радослав Димитров, а след това удара на Анисе е блокиран ъглов удар в полза на ЦСКА. Този път късмет за белите. Удара на Анисе бе доста по-добър от този в началните минути на двубоя, когато Петков спаси. Още веднъж хубавата атака отново отдясно се разви. Радослав Димитров с лошо изчистване. Финт на Анисе. Хубав удар. И там имаше веща намеса на Янко Сандански, за да не попадне топката в мрежата. Ъглов удар в полза на червените, вдясно от вратата на Георги Петков. Спас Делев ще го изпълни. Боксира Петков. Чавдар Янков изчиства. Саша надясно за Присо. Присо с меко центриран в наказателното поле. Радослав Димитров пред погледа не се изчиства. Топката попада на кръка на Спас Делев. Той стреля. Чист шпагат на Венцислав Василев. Игра с топката чисто, но след това не се ориентира добре и я прати към Георги Петков. Бавна е халфовата линия на белите. Както и в тази ситуация видяхте, че Чавдар Янков бе изпреварен от Венцислав Василев. Разбира се, доста повече скорост и енергия има в футболистите в червени фланелки, които разиграват в центъра. Ето и сега хубаво отиграване на Присо надясно за Бандаловски. Добър матч за Бандаловски до този момент. Това центриране не му се получи. Като цяло ЦСКА доста по-често атакува отдясно, където Присо и Бандаловски намират добро взаимодействие помежду си. Сега Присо решава да играе сам. Много правилно решение. Невероятен пропуск на Мишел Платини. Още един от неговите пропуски, които със сигурност няма да му действат добре на психиката. Адмирации за Присо. Проблеми за Георги Петков. Адмирации за Присо. Видя, че Бандаловски е в положение на засада. Реши да играе сам. Ето го този момент. Бандаловски беше много в засада. Присо реши да включи на скорост. Изпревари своя пазач. Хубаво центриране, успоредно на гол линията и непростим пропуск на Мишел Платини. Абсолютно непокрит. Вклини се между двамата централни бранители. Платини намери топката, но не успя добре да я насочи. Това беше най-чистото положение за ЦСКА в 43-та минута. Иначе Платини е голмайстор на своя отбор с 7 отбелязани гола в А група.
В началото на есента той нямаше право да играе, след това се включи се на втора, така да се каже. Вкара много важни голове и в първенството, и в Купата на България, където отбора на ЦСКА имаше тежък съперник, лицето на Лудогорец. Говоря за есента. През тази пролет обаче отстъпление от формата на Мишел Платини. Разбира се, вкара 2 гола във Враца. Но като цяло и в миналия матч, и в този играта му не върви. Виктор Генев вкара топката в игра. След краткото прекъсване за оказване на лекарска помощ на Георги Петков. Марсиньо. Изваден от равновесие. Не отсъди нарушение съдията. Едно добро първо полувреме за ЦСКА и не толкова добро за Славия. 2 минути добавено време на първата част. Няколко пъти играта бе спирана за влизане на лекарски екип. Анисе. Присо свободен вдясно и получава топката. Вижте дистанцията на Филипов до Присо. Не смее да се приближи Филипов, тъй като се притеснява явно от бързината на камерунеца. Този път не се получи това центриране. 2 минути добавено време. Показва четвъртия арбитър Никола Попов. Сега може да стане интересно в последните 2 минути, по-скоро в добавените 2 минути на първото полувреме, отбора на Славия стигна до свободен удар пред вратата на ЦСКА. Доста далече е разстоянието от топката до вратата, повече от 30 метра. Леко диагонално в дясно от вратата на черни. Стена само от 2 човека, които са ниски футболисти в лицето на Лукас Саша и Присо. Едва ли очакват червените директен обстрел. Според мен няма и да има такъв. Центриране за Виктор Генев! Чисто положение за Славия в самия край на това първо полувреме. Виктор Генев забравен от централните бранители на ЦСКА. Още веднъж хубавото центриране. В тази ситуация ми се струва, че Платини трябваше да го охранява. Обикновено централните защитници, когато се включат при подобни статични положения, компания им правят нападателите на другите отбори. Не знам дали точно така са се разбирали, но в крайна сметка нямаше никой, който да спре Виктор Генев. Неговият удар излезе в аут. Така че белите показват, че има аргументи. Всеки момент Радан Мирянов ще даде край на този матч. Край на това първо полувреме на този матч. Ето го и него. ЦСКА и Славия се оттеглят на почивката при резултат 0-0. По-активен отбора на ЦСКА през първото полувреме. Активността на червените се изразяваше в 4-5 голови ситуации пред вратата на Петков. 2 пъти Петков се намеси много добре след ударите на Анисе и Спас Делев. А най-чистото положение за червените пропиля Мишел Платини в 43-та минута. Буквално в добавеното време на първото полувреме. Единственото положение за Славия в матча. Центриране на Здравко Лазаров и Виктор Генев с глава не успя да оцели вратата. Така ще прекъснем малко прякото си предаване в стадион Българска армия, за да отидем в студиото на Сан Стефано, след което отново ще бъдем тук за второто полувреме.
Уважаеми зрители, на полувремето на матча между ЦСКА и Славия се пренасяме за кратко в студио 5 на Българската национална телевизия, където с помощта на Владимир Манчев ще анализираме най-интересните моменти от първата част на столичното дерби. Привет, Владо! Добър ден! Доста интересен матч се получава. Виждаме, че той си играе преди всичко в половината на отбора гост в тази среща, тима на Славия, обаче резултата продължава да бъде 0-0. Каква е причината? Причината са множеството пропуски, които направиха офанзивните футболисти на ЦСКА. Отбора на Славия рядко минаваше центъра. Едно единствено положение в добавеното време на Виктор Генев след статично положение, докато аз съм извадил 6 чисти положения за отбора на ЦСКА, които бяха пропилени от Анисе, от Марсиньо и от Платини. Според мен отбора на Славия е тотално отписал този матч. Просто по начина по който действат не виждам някаква амбиция в тяхната игра. Но пък за отбора на ЦСКА лошото е, че не успява да реализира тези положения, които създаде, без да създал кой знае каква игра според мен. Защото въпреки многото голи положения, според мен те се дължат повече на факта, че отбора на Славия така предоставя много лесно, особено в защита, възможност на ЦСКА да излиза на такива голи положения. Но продължавам да не виждам така ясна идея в играта на ЦСКА. Съгласен съм с теб, че си личи настроението в двата отбора. Определено ЦСКА е тима, който се нуждае повече от тези точки, защото те ще му помогнат да си върне третото място, което дава право на участие в евротурните, докато Славия очевидно играе с една идея за матча в четвъртък за купата срещу Берое в Стара Загора. Но може ли Славия да стигне до точката с подобен футбол? Може, ако ЦСКА не успеят да отбележат гол, тогава сигурно ще стигнат до точката. Дори биха могли да при едно такова положение, както беше статичното положение в 46-та минута, дори да победят в този матч. За мен необяснимо как може да се пропускат толкова много положения и то чисти голи положения с лека ръка. Но факт е, че и при наличието на толкова много офанзивни футболисти, а пак и виждаме, че на скамейката са Камбуров и Варела, които предполагам, че през второто по време ще се появят също в игра. Въпросът е дали тогава пък няма да започне да си пречат твърде многото футболисти с офанзивни функции в състава на ЦСКА. Те и сега не са никак малко тези футболисти. Виждаме, че Присо и Делев са доста активни по крилата. Разполага отбора на ЦСКА с централен нападател, като Платини. Марсиньо също помага. Обаче в същото време не може да се отбележи гол. Индивидуалните качества на тези състезатели ли им пречат или има някакво напрежение? Според мен има някакво напрежение, личи си в играта на ЦСКА. Една такава психическа затормозеност. Нямам представа на какво се дължи. Естествено, че се дължи така и на може би не до там доброто представяне в последните матчове, като игра имам предвид. Но все пак няма друг избор отбора на ЦСКА, освен да през второто по време да дигне още повече оборотите и да отбележи гол. Благодаря ти за това мнение. Ще продължим нашия разговор само след минута. Сега виждаме Петър Иванов, който е в компанията на Валентин Илиев. Здравей, Пепи! Да, готови сме да чуем едно интересно мнение от трибуните на стадион Българска армия. Валентин Илиев, добре познат футболист на ЦСКА, бивш национал, в момента състезател на Волин Луцк. Ало, как видя тази първа част? Какво би откроил от нея? Добър ден на всички. Едно преимущество на ЦСКА. Мисля, че отбора контролира матча изцяло. Славия така се опитва да играе организирано в защита и на контратака. Имаха доста положения футболистите на ЦСКА. Ако бяха се умели да ги реализират, поне 3-4 на 0 трябваше да е матча. И така в продълженията на първото полувреме една доста опасна ситуация. За радост не получиха гол. Надявам се второто полувреме да имат същите положения, но да ги реализират. Как си обясняваш тези толкова много пропуски, които правят футболистите на ЦСКА, стигат до положение и ги проиграват? Затова футбол е интересен. Има грешки, има пропуски. И аз съм сигурен, че всеки един от тях иска да отиграе ситуацията по най-добрия начин. Това в даден момент се получава, в даден не. Мисля, че е хубавото, че има положение, защото тревожното ще бъде, ако няма положение, тогава пък още по-зле.
Ти си представител на последния шампионски отбор на ЦСК. Без да искам да те поставям в деликатна ситуация да коментираш колеги, но все пак как виждаш класата на този отбор на ЦСК, който има и какъв е неговия потенциал? Има определено потенциал отбора, има доста талантливи футболисти. Вижда се, че имат качества. Аз наблюдавам вече доста мачове на ЦСК по телевизията. Милен в момента се връща за втори път и се надявам наистина му се даде така повече време и възможност да работи с отбора, защото аз определено мисля, че има с какво да помогне, на какво да ги научи, а и за самите футболисти не мисля, че е много правилно да се сменя доста често треньорите. Личен план, как се чувстваш в Украйна? Доволен ли си от кариерата си в украинското? Нормално, всичко е нормално. Живи и здрави сме, играеме. Имам още една година договори. Ще видим. Мислиш ли за евентуално завръщане в България? На този етап не мога да коментирам нищо, защото имам още една година договор и ще видим какво ще се случи. В момента Валентин Илиев е с контузия и това е причината да е тук, за да се излекува. Желаем ти бързо възстановяване, Валю. А сега се връщаме в нашето студио. Благодарим на Петър Иванов и на Валю Илиев и ние му желаем също бързо възстановяване, за да бъде на линия за следващите матчове на своя клуб. Връщаме се към тактиката на ЦСК, която можем да коментираме. Владо, на хартия би трябвало така да изглежда в отбора на ЦСК. Бих искал да акцентирам вниманието върху офанзивната част от тази схема. Виждаме шестима футболисти, всеки един от които може да реши матча и въпреки това нито един гол през първото полувреме. Така ли са подредени състезателите? Има ли някой от тях, който не изпълнява по най-добрия начин функциите си на терена? Да, в последните матчове има леко разчупване в тази схема. Саша играе като опорен халф зад гърба на халфовата линия, а Марсиньо и Анисе са във функцията на вътрешен и съответно ляв и десен полузащитник, докато Платини е забит като централен нападател на върха на атаката. Така, имаше опити за комбинативна игра, но на твърде бавна скорост се получаваше всичко това. И главните опасности според мен станаха по този десен фланг, където Бандаловски доста добре през цялото време се включваше. Можеш ти да направиш с една стрелка. Да. Имаше доста включвания от негова страна, доста опасни центрирания. Присо също беше активен, а Нисе също пробиваше през дясната зона. Оттам се получиха може би около 2, 3, 4 положения, които можеха да завършат с гол. Така бих казал, че десния фланг работи. А как би коментирал интересното решение на Милен Радоканов с Костадин Стоянов и Венци Василев? Виждаме Костадин Стоянов, който днес е оставен като ляв защитник, докато Венци Василев играе в център на отбраната. Според теб справя ли се Костадин Стоянов със своите функции като ляв бранител? Костадин Стоянов в предишния си период и когато Радоканов беше треньор, играеше също като ляв защитник в много мачове, така че за него това не е проблем. Според мен последните колебливи мачове, които той изигра като централен защитник, са наклонили везните, затова Василев да вземе неговото място и сега да може Стоянов да оперира по фланга, тъй като се вижда, че в този матч няма кой знае какви опасности. Той може да се включва дори в нападение. Очакваме повече, най-вече в завършващата фаза за отбора на ЦСК. Сега се пренасяме в 9-та минута. Още в самото начало армейците създадоха много положения. Тези положения продължиха и до края на тази част. Но това беше една от чистите ситуации, в която защитата на Славия определено е надиграна и всичко обаче завършва с пропуск. Какво мислиш за тези подавания между защитниците? Виждаме този пас, който преминава между двама от най-опитните футболисти на Славия, Даниел Златков и Радослав Димитров. В същото време обаче топката достига без проблеми до Платини. Той не е в засада, излиза на скорост. Друг е въпрос, че не успява да нанесе добър завършващ удар. Доста разконцентриран защитата на Славия. Бих казал на моменти личи даже незаинтересованост така от страна на някои изпълнители. Може би след края на матча имаме повече време и вижда се в отделни голови ситуации, които имаше ЦСКА вътре в наказателното поле, как просто отделни единици от защитата въобще не участваха в защитните действия, което за мен е така необяснимо. И на това отдавам толкова много положения, които създаде отбора на ЦСКА.
Да, доста голямо разстояние има между отделните защитници, в случая между Радослав Димистров и Даниел Златков. Подаването в коридор към Мишел Платини, който продължава своя път. Подаването беше доста добро и позицията на Марсиньо също беше адекватна, но завършващия удар не беше никак добър. Да, всъщност точно така Марсиньо. Подобни моменти имаше в това първо по време, не един и два, дори в края на матча ми направи впечатление, че си попречиха Платини и Спас Делев. Не успяха двамата да изиграят по най-добрия начин ситуацията, която им предложи с Джонго Присо, с едно великолепно включване по дясното крило и подаване в наказателното поле. Според теб трябва ли да се търси сега промяна за ЦСКА, защото за Славия казахме, че отбора на Славия играе преди всичко в защита и ако нещо стане напред, стане. Но ЦСКА отбора, който атакува, трябва ли да се избърза с включване на Камбуров, например, или тази 11-торка все още може да бъде използвана? Това си е все пак виждане на треньора. Той ще прецени кога да направи смените, но в общи линии положението се създават, просто липсва кой да ги реализира. Така че може би едно влизане към Буров от тази гледна точка би било подходящ и полезен ход. Една единствена грешка допусна съдията Радан Мирянов в този матч. Една засада, която виждаме в момента и която беше вдигната за ЦСКА, пък всъщност такава засада сега ще се уверим, че няма. Общо взето съдийството в този двубой е добро, матчът е коректен, но ето това е поредния момент, в който отбора на ЦСКА показва, че играе по-агресивно. Нападателите на армейците излизат зад защитата на Славия на чисти позиции без никакви проблеми. Наистина това е един от акцентите, върху които Велислав Вуцов би трябвало да е поработил в минутите, които изминаха сега на почивката на матча. Владо, благодаря ти. Ще говорим отново след края на второто полувреме, след края на този интересен двубой. А на вас, уважаеми зрители, желая приятни минути с второто полувреме на матча между ЦСКА и Славия. В студиото на Часът на зрителите гостува младият творец Юлиан Табаков, който споделя за търсенията си, за да стигне до създаването и режисирането на първия си филм. Представен и с фотоизложба «Светанка». Предаването е и разказът на баба Гина пред журналистката Елеонора Гаджева. За интересните българи с интересни съдби. Само в Часът на зрителите по БНТ 2 и БНТ Свят. 4 години по-късно финалната четворка на Балканската лига се завръща в арена Самоков. Домакините от рилски спортисти са амбицирани да върнат трофея в своята витрина, но това е целта и на останалите три тима. Съперникът им в полуфинала Левски, миналогодишния шампион Гилбоа Галил и коравите македонци от Куманово. Кой ще стигне до титлата? Отговорът в преките предавания на Българската национална телевизия на 19 и 21 април. Уважаеми зрители, добре дошли отново на стадион Българска армия. След няколко минути ще започне и второто полувреме на матча ЦСКА срещу Славия. Срещу 23-я кръг на А група 0-0 след първото полувреме. По-добър отбор на ЦСКА. Лично аз не си спомням, червените са създавали 5-6 чисти голови положения за едно полувреме, както беше тук. Но добрата игра на Георги Петков, който виждате в близък план на вашите екрани, развенча червените футболисти на няколко пъти след ударите на Анисей Делев. Платини направи невероятният пропуск, бих казал, през първата част от ЦСКА, когато от няколко метра не успя да оцели вратата след центриране на Делев. А единственото положение за Славия дойде в продължението на първата част, когато Генев с глава стреля в аут. Иначе хубав двубой на стадион Българска армия. Като цяло на червените. Ще видим как ще променят своето поведение, най-вече футболисти.
25 Грънчов и 99 номер Присо. Първият матч между двата отбора на стадион Славия завърши 2-0 за ЦСКА. Бих казал много любопитен матч, който започна с гол още в 30-та секунда. Гол, който първоначално бе записан на Лука Саша, в последствие на автогол на Георги Петков. Много от вас, които си спомнят този матч, топката се отби в градата, след това се удари в вратаря Петков и влезна във вратата. Вторият гол за ЦСКА падна след повече от 90 минути. В продължението на матча бе отбелязан от Михаил Венков, който днес е контузен и ще не е в групата за ЦСКА. Костадин Стоянов сега комбинира с Лука Саша. Той за Присо. Присо влезе там в шамарите, загуби топката, но тя отново е притежание на футболистите на ЦСКА. Бандаловски с центриране в наказателното поле. Топката стига до Делев, той стреля. Радослав Димитров на пътя на топката. Тя излиза в тъджа в полза на червените. Костадин Стоянов за Марсиньо. Лесно загуби бразилеца топката. Възможно си белите да организират атака. Нищо подобно. Марсиньо е с топката, след като тя му бе предоставена от Петър Димитров. След намесата на Радослав Димитров ъглов удар в полза на ЦСКА в дясно от вратата на Петков. Делев ще бъде изпълнително. Но Делев винаги изпълнява ъгловите удари от дясно, Марсиньо от ляво. Всички футболисти на белите в собственото си наказателно поле. Мицуи с глава изчиства топката. Костадин Стоянов. Мирослав Антонов сега пресира Саша. Това надясно за Присо. И двойно подаване с Присо. Бяга малко топката от пътя на камерунеца. Той продължава да владее. Греши Чавдарян. Пресече този пас. Възможност за бърза атака на Славия. 4-3 в предни позиции в полза на футболистите на ЦСКА. Нарушение в полза на белите. Бандаловски претендираше, че няма такова. Наистина той стигна първи до топката. Шпагата му като че ли бе чист, но съдията Радан Мирянов показа, че Бандаловски си е послужил с ръка, изваждайки от равновесие Здравко Лазаров, изблъсквайки ги в гръб. Мацуи. Ефектен, не е ефективен. Присо надясно. Доста работа за Филипов през първото полувреме срещу него. Сега Присо не успя добре да владее топката. Тя му избяга и след това извърши нарушение срещу Филипов. Както ви споменах през първото полувреме, Присо все още няма гол в първенството. Отбеляза един такъв срещу Чавдар Етрополе в един безпредметен реванш за Купата на България от 8 на финалите, който се игра в Благоевград. Виктор Генев сега има някакви проблеми. Това не е Виктор Генев. Това е Мирослав Антонов. Лошо приземяване на централния предател на Славия. Много болезнено. Ъглов удар в полза на Славия. Велислав Вуцов не се бави много с смените. След малко той ще извърши първата такава. Галин Иванов ще влезе в игра. Най-вероятно човека, който ще бъде заменен е Петър Димитров, но ще видим.
Тъй като Галин Иванов играе на неговата позиция. Центриране сега. Отново Виктор Генев играе с глава. Намери топката с засилка. Не успя обаче да я натисне, за да слезне тя по-ниско. Централният защитник на Славия замесен при двете положения до този момент в матча за неговия тим. Армейците явно не си взеха поука от първата ситуация. Здравко Лазаров ще напусне играта. На негово място Галин Иванов. Няма да промени схемата на Славия. Галин Иванов става отляво, там където действаше Здравко Лазаров. Опит за прес за първи път от началото на матча на белите, дълбоко в половината на своя съперник. Вижте колко футболисти на Славия. Цели 6 футболисти на Славия в половината на ЦСКА. Крисов сега добре взаимодейства с Анисе, който нахлува в наказателното поле на Славия. Не успя добре да центрира топката и тя излиза в аут. Антонов печели въздушния двобой. След това същото прави Костадин Стоянов. Грънчов. Бе обречен Грънчов в тази ситуация. 4 футболисти в бяло бяха около него. Трябва бързо да се върне и да покрие своята зона. Мацуи центрира. Доста коварно центриране. Не рискува Костадин Стоянов. Вади топката в нов ъгълов удар в полза на Славия. Горе на Славия доста по-добре започва това второ полувреме, за разлика от първото. От центрирането на Мацуи. Топката тупна точно на границата на вратарското поле. Рискува Костадин Стоянов и извади в ъгълов удар. Мацуи ще изпълни ъгъловия удар. Мацуи, който игра на последното световно първенство с отбора на Япония в Република Южна Африка. Дойде в началото на годината от френски Дижон. Отново за Виктор Генев беше насочена топката, а сега това такова изчистване от страна на Анисе беше много рисковано, тъй като при получили се рикошет, топката можеше ненадейно да влезе във вратата на ЦСКА. Бандаловски отново Крисов подхваща атака, няма засада, Платини малко вдясно, комбинира се с хубаво подаване към Делев и добре пласирания Радослав Димитров отговаряше именно за действията на Делев, действаше много добре. Ситуацията се пренесе от едната към другата врата. Доста по-двустранно остър матч виждаме през втората част. Радослав Димитров търси напред Антонов. Там протича Владислав Василев из чиста в тъч. Разбира се, това е най-вече благодарение на белите, които атакуват по-често. Димитров хвърля. Отново Антонов е наскочен във въздуха. Отново по-енергични действия в червено в центъра. Сега обаче Саша не успя. Също Чевдар Янков. Това прави Венцислав Василев срещу грешка там. Но има нарушение на Мацуи. Срещу Саша. Саша на два пъти действа доста рисковано. Един път през първото полувреме, когато Мирослав Антонов можеше да му отнеме. Сега също. Бяха преди малко двамата старши треньори. За първи път се справят един срещу друг Велислав Вълчев и Милен Радоканов. Костадин Стоянов се включва в тази атака. Преследван от Радослав Димитров. Опитва се да действа нестандартно Костадин Стоянов, да финтира, а не да комбинира със своя съотборник. Печели само тъч. Той го изпълнява, хвърли топката за Марсиньо. Той с първото докосване добре се освободи от двама в бяло. Вади топката към Лукас Саша. Дясно свободен е Присо, получава топката. Галин Иванов помага сега на Филип Филипов. Тича Бандаловски и топката остава притежание в полза на ЦСКА. Тъджа в полза на червените. Бърза Бандаловски, комбинира с Съди. Няма засада на Анисе. Той се опита да центрира към Платини. Присо. Много добра работа на Присо. Успя да отнеме на Мацуи.
Вляво свободен е Делев, включва се Костадин Стоянов, все пак Делев стига до топката първи, центрира я в наказателното поле. Много силно центриране Спас Делев. Радан Мирянов, Славия загуби с отлитък с 0-5 през есента, когато Радан Мирянов свиреше единствения мач на белите през този сезон. Не им донесе тогава той късмет. Нито пък донесе на ЦСК в матча срещу Черноморец, завършил 1-1 във втория кръг на първенството. Значи двата отбора имат загуби по този арбитър. В последно време не останаха съдии в нашата група. Нищо чудно и след този кръг да намалят с още един. Не визирам, разбира се, Радан Мирянов. Марсиньо. Платини. Приходова атака, която имаше за цел да изведе Делев зад защитата. Платини беше влязал малко по-към центъра. Решение на Мирослав Антонов. Видяхте още преди топката да слезе, как Мирослав Антонов си помогна с лявата ръка в търсене на по-добра позиция, за да играе с топката. Хубава възможност за бърза атака на Славия, която спира в този момент след неточния пас на Мацуди. Мартин Камбуров ще влиза в игра за ЦСК. Усмивка на лицето на трикратния голмайстор на група. Със сигурност обаче не му е приятно да започне мачовете си от пейката. Както за него, така за всеки един футболист. Се разбраска Цуи. Бъркаха белите отново. И сега възможност за ЦСК празно пространство пред Костадин Стоянов. Той успя да съхрани топката в игрището, комбинира с Марсиньо. Лукас Саша. Пас надясно за Нджонго Присо. Той добре овладява до тъч линията. Захожда зад гърба му Бандаловски. Присо решава да играе сам. Няма нарушение на Галин Иванов срещу него. Пусна топката между Галин Иванов и Филип Филипов Присо, но след това опита да проси нарушение. Правилно Мишел Платини се отказа да тръгне към топката, тъй като беше засада. Присо пак се ориентира добре в тази ситуация. Сега той хвърли за Мишел Платини. И го отводира в полза на ЦСК. Ето е и смяната. В игра ще видим Мишел Платини на мястото. В игра ще видим Мартин Камбуров на мястото на Мишел Платини. Още един от неубедителните мачове на Мишел Платини. Така както беше и срещу Етър предишния кръг, така и сега. Има някакъв проблем бразилеца. Според мен по-скоро психологически. На този проблем той може да излезе само с голове, а не така както подходи в 43-та минута, пропускайки най-чистото положение за ЦСК. Мартин Камбуров. Също Локомотив Пловдив и Лудогорец в така по-напечените мачове на ЦСК остана резерва. Сега също Славия влиза от пейката. Бе титуляр срещу Миньор и срещу Етър. Според мен Мартин Камбуров не е футболист, който трябва да влиза в последните минути. Сега, разбира се, той има 30 минути на разположение, за да покаже качества. Но все пак Милен Радоканов си има свое виждане за нещата и съответно той носи отговорност за тях. Жълт картон сега ще има за Петър Димитров. Много с прекомерна сила атакува в гърба футболист на ЦСК Лукас Саша. Жълт картон за номер 88 от отбора на Славия Петър Димитров. Ето тук. Абсолютно заслужен жълт картон на Петър Димитров.
Слав Василев. Насръчно действие на Костадин Стоянов. До тъч линията. Димитров ще хвърли. Спечели там 1 метър напред. Още един тъч ще има. Пак в полза на Славия. Няма нарушение срещу Мирослав Антонов. Свободен в полза на Славия за нарушение на Венцислав Василев срещу Чевдар Янков. Виктор Генев пак търси позиция в наказателното поле. Този път не бе към него топката, но има и съдийски сигнал. Към Янко Сандански бе насочена тя. Бандаловски. Присо ще успее да стигне до топката. И добре финтира Филипов. Повлече се малко с финтовете, но отвори празното пространство за Бандаловски, който влезе. И ако беше малко по-бърз, можеше да изостри тази атака с едно хубаво центриране, но все пак спечели ъглов удар, което е някаква теха за него в тази ситуация. Тук Присо се увлече. За пореден път взаимодейства добре с Бандаловски. Марсини. Грешен пас на Марсини. Антонов. Балон подаване към Галин Иванов. Доста силно за него. Не се успя да си преодолее Мацуи. Марсиньо. Делев иска топката и я получава. Се беше за Камбуров. Марсиньо поема топката на бегата на наказателното поле. Пак той комбинира надясно за Присо. Присо за Бандаловски. Бандаловски. Хубаво центриране на Бандаловски. А не се стига до топката и открива резултата. 1-0 за ЦСКА в 66-та минута. При третия си опит Абдел Анисе все пак намира мрежата на Георги Петков. 1-0 за ЦСКА. Шести гол за Абдел Анисе в първенството с фанатите на ЦСКА. Както вече изпоменах, има и 5 асистенции той. Ето го силното центриране на Бандаловски, което не бе изчистено по най-добрия начин от Радослав Димитров, ако не се лъжа. Топката попадна точно на крака на Анисей. Той с премерен удар не остави този път шансове на Георги Петков. През първото полувреме 2 пъти бе близо до гола на Анисе. Единият път ударът му бе слаб и Петков го спаси. При втория му опит също топката не попадна в целта, но при третия вече нямаше прошка. 1-0 за ЦСКА. Сега ще видим отговора на Славия. Чевдар Янков. Генев. Мацуи. Този хубав шпагат на Марсиньо позволи на ЦСКА бързо да овладее топката и след това страхотен гол. Спас Делев с глава. След това великолепно центриране на Мартин Камбуров отдясно. Мартин Камбуров не показва никакви признаци на радост.
Чак сега, след като Делев поскочи на врата. 67 минута, 2-0 за ЦСК. Споменах ви през първото полувреме, когато Делев един път игра с глава, че това не е най-силната част от неговата игра, но когато той успее да намери добре топката, прави много красиви неща. Споменах за онзи гол срещу Динамо Москва. Това беше някакво подобно изпълнение. Тук добра работа на Марсиньо, след това на Анисе. Перфектно подцентриране на Камбуров и Делев не остави никакви шансове на Георги Петков. Ето, че само за 2 минути ЦСК е на път да реши този матч. Смяна в състава на Славия. В игра влиза Богомил Дяков. Играта напускат Тайсуки Мацуи. Добре беше избродирана тази червена атака в 67-та минута. От отнемането на топката на Марсиньо, през паса на Анисе към Камбуров, центрирането и удара с глава, всичко беше изпипано по конец и наистина заслужава адмирации. Присо напуска играта, на негово място Сержиньо. Добър мач за Присо. Пак не успя да вкара, разбира се, гол, но много се стара. Създаде доста удобни центрирания за неговите съотборници, най-вече през първото полувреме. Визирам, разбира се, това на пропуска на Платини и удара на Анисе. Сержиньо застава в позицията на Присо отдясно. Марсиньо. Назад Ангел Грънчев. Сигурно Велислав Вуцов не е доволен от играта на отбора си, най-вече през първото полувреме, най-от резултата, който се получи през второто. За Славия обаче предстои своя Рубикон. Това е в Стара Загора. Връх 100-та си годишнина отбора се устремил към Купата на България. Има да направи 2 крачки до нея. Много важни и много трудни. Именно с това говори днешния състав на Велислав Вуцов. Както вече ви споменах, на 6 човека им е дадена почивка, за да бъдат свежи за матч срещу Берое. Никой не може да обвини Велислав Вуцов, че не пуска най-доброто, с което разполага днес, тъй като приоритет за Славия е купата. Славия беше близо до Купата на България преди 2 години. Грешка на Виктор Генев, когато Емил Велев изведе отбора на Славия до финал, но тогава Милен Радоканов с ЦСКА успя да спечели трофея. Милен Радоканов, човека, който донесе последните 2 трофея в витрината на ЦСКА през 2011 година, именно Купата и Суперкупата на България. Между другото, с отбора на Славия са свързани най-добрите и най-лошите спомени в треньорската кариера на Радоканов. Визирам спечелената купа и онзи загубен матч на този стадион през есента на 2011 година от белите с резултат 1-2. Тогава някои от играчите на Радоканов именно срещу белите вдигнаха бялото знаме и с този резултат му ритнаха столчето.
Неадресирано подаване на Грънчев. Празно пространство пред Чавдар Янков. Има опция в дясно и той намира в лицето на Радослав Димитров. Захожда зад гърба му Галин Иванов. Центриране на Радослав Димитров. Не успя добре да овладее Петър Димитров тази топка. След това Бандаловски го прегази, извърши нарушение. Петър Димитров смени своето място с Галин Иванов. Мина да игра отляво, Галин от дясно. Бе набрал скорост Бандаловски. Нямаше какво друго да направи, освен да извърши това нарушение. А това нарушение не е безобидно, защото белите имат възможност за едно хубаво центриране и съответно продължение на центрирането. Много силен удар в тялото на Спас Делев. Играта е спряна. Точно в стомаха попадна топката. По-скоро не стомаха, в гърба на Спас Делев. Интересно, че Спас Делев при тази ситуация не бе прибрал своите ръце и късмет за него, че топката не се отклони от ръката му. Иначе съвсем друго щеше да се искат отсъждане. Спас Делев се разписва във втори пореден матч на ЦСКА след, както вече ви казах, едногодишна суша. Последно той се беше разписвал за състава на Мерсин през пролетта на миналата година. Втори гол и във втори пореден матч за Беланисе. Радослав Димитров за Славия намира Мирослав Антонов. Хубав удар на Петър Димитров, но не точен. Заложи на силата Петър Димитров. Точността му изневери. Милен Радоканов прави своята последна смяна. Един от любимците му ще влезе в игра, именно Богомил Христов, който в юношеските години играл за отборите на Септември и Славия, за да дойде през 2011 година в детско-юношеската школа на ЦСКА. Дебют в червената фланелка през тази пролет на 19 години срещу Миньор Перник. Влезе и срещу Етър. Няма нищо по-хубаво от това да се дава път на млади футболисти. Милен Радоканов е преценил, че напрежението рязко спадна в неговия отбор, след като води с 2-0 срещу Славия 15 минути преди край. Това е удобен момент да бъде даден шанс за един млад футболист да натрупа малко минути игра. Богомил Христов пред третото си участие за състава на ЦСКА. По смяната Богомил Христов влиза в игра. Играта напуска Марсиньо. Добри минути за Марсиньо през първата част. През второто малко се загуби. И той пропусна едно удобно положение в началото на матча.
Отлична смяна. Христов ще застане в позицията на Марсиньо. Няма да се променя стройката на червените. Загуби Камбуров топката. Добре действа Богомил Дяков. Надясно за Радослав Димитров. Има футболист на Славия, който лежи в половината на ЦСКА. Топката е изпратена наляво, където ще бъде догонена до аут линията от Мирослав Антонов. Той връща в наказателно поле за Галин Иванов. Трима футболисти на ЦСКА успяха да му отнемат. Анисе. Държи топката Анисе и изгреши. Сандански за Чавдар Янков. Сандански. Меко центриране за Мирослав Антонов. Основно без шанс за централния нападател на Славия в днешния матч. Няма изявен централен нападател на пейката. Титуляра Радослав Василев не е в групата, на него му е дадена почивка. А Тодор Колев все още не може да вземе участие в мачовете на Славия. Генев. След двата гола футболистите на ЦСКА понамалиха малко темпото. Не пресират така сериозно съперника в неговата половина. Велислав Вуцов какво ли не прави като жестове така да върне в матча своите момчета. Бандаловски. Анисе. Галин Иванов притеснява Анисе. И ми се струва, че го закачи с опита си да стигне до топката, но играта продължава. Лукас Сашев, нетипичната за него роля по лявото крило. Чист шпагат на Дани Златков. Велислав Вуцов прави последната си смяна. В игра ще видим футболиста с номер 35 Антонио Ливраменто. Чавдар Янков напуска играта. Не е готов за цял матч Чавдар Янков. Това показва днешния двубой. Като цяло доста трудно. Чавдар ще върне предишната си форма, разбира се, с повече участие и повече игрови минути. Но след подобна тежка контузия е трудно на всеки. Не е загубил от своя усет, от своята техника, но ми се струва, че кондиционно не е готов Чавдар Янков за 90 минути. Но в днешния матч Велислав даде шанс да започне. Камбуров. Ливраменто, първо докосване на топката. Даниел Златков назад към вратаря Петков, който праща към Мирослав Антонов. Този път Мирослав Антонов печели първата топка, комбинира с Ливраменто. Галин Иванов. Изкушено нарушение на Галин Иванов. Да получи такова. Ливраменто, може би най-добре представили се футболист на Славия през пролетните матчове. Той отне тази топка, стреля. Сега Петър Димитров, този път по-точно, но пък Черни спаси. Не съм сигурен, но мисля, че това е първият точен удар за отбора на Славия. От началото на матч, чак в 82-та минута. Топката беше изпратена за Мирослав Антонов.
Мартин Камбуров там помогна. Богомил Дяков! Топката се отбива страни от градата. Излиза в ъглов удар. Имаше и намеса на бранител в червено. Добре, Богомил Дяков успя да се ориентира в тази ситуация, да стигне до топката и добър шпагат там на Бандаловски и на Венцислав Василев. И двамата помогнаха топката да не бъде в очертанията на вратата. До толкова, че да се отклони от външната страна на градата и да излезе в ъглов удар. Черни трябваше да излезе сега при това центриране. Венцислав Василев изчисти. Ливраменто. Центриране и гол за Славия. Гол за Славия в 83-та минута. Отбора на Славия се връща в матча с попадение на Янко Сандански, който намери добре тази топка и през купа от играчи я вкара в долния десен ъгъл на вратата на Черни. Изненада беше този гол за цялата защита на ЦСК след този ъглов удар. Това е изчистване на Венцислав Василев. Ето тук сега Ливраменто центрира топката и там недоброто изчистване точно на крака на Янко Сандански. Изчистването беше на Бандаловски. Нямаше никой около Янко Сандански. Той мигновено стреля. Много точно, не много силно, но точно, за да изненада Черни. 2-1. Славия се връща в матча. Надеждите на белите са живи, за да измъкнат нещо от стадион Българска армия днес. 2-1 за ЦСК. Антонов печели въздушни двубой. След това добра играе във въздуха на Даниел Златков. Топката не стигна до Мирослав Антонов. Камбуров извежда в ляво, по лявото крило Спас Делев. Там добра работа на Радослав Димитров. Само тъч в полза на червените. Радослав Димитров да изчисти топката и тя е притежание на Делев. Затворен е там до флагчето на ъгловия удар. Успя Радослав Димитров да му измъкне. Ливраменто. Усети се, моментално се усети включването на Ливраменто с тези две центрирания в наказателното поле. Аз вече ви казах, че той е най-силно представящи се футболист състава на Славия през тази пролет. Успя да вкара 3 гола. Толяра всички мачове на белите. Бандаловски не рискува, вади топката в тъч. 5 минути до края на редовното време. Има време за отбора на Славия да се опита да вземе нещо от този двубой. Топка за Мирослав Антонов. Галин Иванов. Сандански. Дяков. Радослав Димитров. Петър Димитров отдясно искаше топката. Избра друго решение. Радослав Димитров да комбинира с Галин Иванов. Сега Радослав Димитров центрира в наказателното поле. Венцислав Василев изчиства. Мартин Камбуров стига първи до топката и също него е извършено нарушение от страна на Сандански. Мигновено изпълнява този бях свободен Мартин Камбуров. Наляво за Спас Делев. Доста изостри с това бързо изпълнение Мартин Камбуров в атаката на ЦСК. Христов загуби топката. Даниел Златков изнася за Славия и не само изнася, се опита да намери по дясното крило Галин Иванов. Грънчов.
Петков изнася топката за Славия. Стига до средата на своята половина. И там центрира към Мирослав Антонов. Грънчов в въздуха надскача от централния нападател на Славия. Матей Камбуров също това много добра владеене и пазене на топката от страна на Мартин Камбуров. Анисе по-бърз от Златков. Центриране на Анисе, играе с крак Георги Петков и изчиства в тъч. Греши Сержиньо. Неговото включване в матча не беше много добро. Грънчов успя да спре паса, но топката лесно става притежание на белите. Огромно празно пространство пред Янко Сандански. Делев не успя да го фаулира, но Костадин Стоянов го спря. Паса на Радослав Димитров към Петър Димитров, новеточен. Ведосва се Велислав Вуцов. Имаше претенции преди малко, че Грънчов е играл опасно, с високо вдигнат крак. Мартин Камбуров. Добро включване на Мартин Камбуров. Доста топки така в центъра. Успя да намери начин да ги отиграе, да ги гардира. С винаги поне двама футболисти в бяло около него. Асистира и за гола на Делев. Костадин Стоянов изчиства. Първи топката ще стигне към Буров. Успя Радослав Димитров. Не, тъч не е успял. Топката напусна пределите на игрището. Тъч в полза на червените. Венцислав Василев лежи на тревата. Може би е получил някакво схващане. Изключват последните секунди на редовното време. Ще видим колко ще бъде и продължението. На 1. Между другото е най-срещания резултат в историята на съперничеството между ЦСКА и Славия. До този момент 15 пъти резултатът е бил 2-1 в полза на ЦСКА. 3 минути добавено време само. Това спиране на играта бе загубено около минута. Ще имат ли сили футболистите на Славия да стигнат до изравнителен гол? Така отдясно Радослав Димитров изсипва топката в наказателното поле. Не успя с нея да играе Мирослав Антонов. Бандаловски към Сержиньо. Той продължава топката за Христов. Богомил Христов сменя посоката и търси Мартин Камбуров. Още 2 минути футбол на стадион Българска армия. Веднъж се вижда, че футболистите на ЦСКА са под напрежение в тези заключителни минути на срещата, тъй като този гол на Янко Сандански върна Славия в матча. Георги Петков, вратаря на белите. Изсипва топката в половината на съперника. Там с нея играе Богомил Христов. Лукаш Саша. Пас наляво за Спас Делев. Спас Делев не бърза. Видя свободния Сержиньо. Засада на Спас Делев. Даже и Анисе ми се струва, че беше зад защитата на Славия.
Тук двамата футболисти на ЦСКА бяха за сала. Богомил Христо печели въздушния двубой. След това първата топка спечелена и от Мартин Камбуров. Сержиньо. Включва в полза на червените. Не е съгласен с това решение Велислав Вучев. Последни секунди на този двубой, който по всичко личи ще бъде спечелен от отбора на ЦСКА. Отбора на ЦСКА ще запише шестата си победа през пролетния полусезон. Някъде между тези победи бе и равенството с Лудогорец, което можеше да даде нов импулс в играта на червените, но ЦСКА днес направи един добър матч, особено през първото полувреме, макар че головете за червените паднаха през второто. Цели 6 положения бяха създадени през първото. ЦСКА поведе с гол на Нисе в 66-та минута. Само минута по-късно Спас Делев направи резултата 2-0. След прекрасна атака на ЦСКА, преминала през Анисе и Мартин Камбуров. Славия не се виждаше как ще се върне в матча, но и това се случи в 83-та минута, когато Янко Сандански от границата на наказателното поле намери добре топката. Тя не бе добре изчистена и върна един гол за повече. Футболистите на Славия нямаха време, нямаха и сили и в крайна сметка отбора на ЦСКА успя да спечели с 2-1. Връща си третото място в първенството, а сега